Здравейте и добре дошли. Започваме нов сервер и ново оцеляване, защото аз нямам телефон, като снимам от телефон не мога повече от 15 минути, затова че ги правим понякога че правим 5 минути, понякога че ги правим епизодите до 13 минути, да, до 12 или 13 минути макс. Извинявам се, чат. Чат е в YouTube, извинявам. И се абонирате за YouTube канала и дайте палец нагоре. Виждам, че има гледане, имат май на видеята, затова да почваме начало всичко. Ще снимаме от една минута до 12 или 13 минути. Повече от 13 минути няма да снимаме, защото няма да ни позволи YouTube от телефон да го качиме. Нека да почваме нашето оцеляване. Ще снимам бързи около 5 епизода, добре. Нека че кача 5 епизода, че снимаме и 5 епизода. Някакви бързи. Всеки ден ще опитам да качвам по 2 или 3 епизода. За сега че снимам 5, защото предишния сервер, нали казах, повече не ни дава от 5 минути, от 15 минути, затова че ги снимаме по-кратки някакви. Само време. Набързо едни инструменти. Ето направихме една кирка, две брадви такива. Сега ни трябва още малко дърва да нафармиме така. Сега ни трябва да направим едно такова. Не трябва храна, сега ще намерим набързо храна. Тук намерихме овци. Сега да ги отъпваме да се направим едно легло набързо. Тук е такъв камък да съберем малко. Трябва да мерим за ядене все след малко. Така намираме тук така малко камък.
Не. Се отиваме да се намерим храна. Двата тева в YouTube, което гледат, днеска си роче кача 3 или около 2 видеа на Minecraft на лютовия сервер. Питам утре да кача още 2, да има на ден по 2 видеа. Нещо такова. Те има за дърво, да си я не искам. Фармим малко дърво. Малко животни. Вече сега ден направихме се легло и сега нека да продължаваме. Сега са нещо от... Чакам покажам, че в тези YouTube искам да направиш, съответно съм правил нещо като малка къща, така, като къща, като някакво помещение, така, тук долу че копая. Това тук че го изчиста, нали, това че е отделно, тук малко очистих за сега, тук малко че го почиста и това тук че го почиста да е равно, тук искам да направим някакви неща. Щом съм го почистил, се връщаме. Ето сега ден това да го довършим. Почти сме го направили. Колко кири сме направили? Така това да го довършим. Така. И че копаме. Следващия епизод че копаме в мената малко да видим дали ще намерим нещо изобщо. Това тук горе-долу почистихме. Има ето тук е такова да чистиме, това ще го направим някой друг път. Сега нека да влезем малко. Първо да направим едни факли. Следва да покупаем. Направихме ни факли 36 и имаме и още един стек такива факли. Да почнем
копаеме. Дано намериме нещо хубаво. Нещо стана с камерата, много си видя. Преди малко. Нищо да намерим. Да намерим желязо или нещо. Чекайте, извинете, че е много така. Сега тук пак нищо не намирам. Тук нещо слабо тази пеща. Аре, нещо ще намерим ли? Пак нещо. Това беше този епизод. Ти абонирайте се за част 2.